Йордан Радичков. Скитащи театри. Щом пристигнаха щъркелите, отидоха веднага на реката да видят какво прави жабата. Обаче никъде не се виждаше кьорава жаба. Върбата бе пуснала реса, по пъновете червенееха бабини уши, всякакво насекомо хвъркаше весело. Опърничев бръмбър, събуден от слънцето, бръмчеше сърдито над върбите и подвикваше Някакъв човек нагази с кокили в реката, но се препъна и падна в нея. Нищо ми нема, нищо ми нема, почна да вика човека. Тя водата се била вече стоплила. И верно, че му нямаше нищо на човека, защото слънцето го напичаше хубаво и от дрехите му димеше пара. Из въздуха се стрелкаха лястовици и гонеха по петите насекомото. Като видяха всичко това, щъркелите се захванаха да събудят жабата. Те почнаха да тракат усилено край реката. Жабата си отвори очите, да види какво трака, и излезе на брега. А това, дето тракаше, почна да яде жабата. Щъркелите се нахраниха, поразходиха се, за да си покажат червените египетски чорапогащи и се заловиха да пренасят материал за своите гнезда. Зелена трева плъпна навсякъде, подмами муцуната на добитъка и той, щом долепи муцуна до нея, повече не я вдигна. Язовеца излезе от дупката, покиха на слънцето и клекна там в очакване да порастат царевиците. Квачки поведоха своите пилета, та да ги учат кое е за ядене и кое не е за ядене, като им показваха с пръст и им обясняваха непрекъснато. Лисицата си отглеждаше лисичетата и от своя страна им показваше с пръст пилетата, като им обясняваше, че са за ядене. От всякъде бликаше живот, дърветата потръпваха от напора на мъзгата, бабините уши тъй много се наливаха с кръв, че се пукаха. Млади гасеници бръстеха млада шума в гората и всичко живееше, трептеше, дишаше хармонично потопено в кротката Божия атмосфера. И тъкмо тогава един звук се вряза остро и удави в себе си другите звуци. Дзък! Каза нещо. Веднага подир него се чуха писъци на непознат език. Язовецът побърза да се прибере в дупката, решил, че царевиците не ще порастат скоро. Кошките прибраха пилетата край себе си, бръмбърът се втурна сърдито по посока на виковете и все викаше: Щъркелите, и те понесоха своите чорапогащи към Дунанмата, за да разберат каква е работата. От всякъде плъпна народ, мъже, жени, деца, и видяха няколко каруци с цигани да влизат в селото. Циганите пищяха и размахваха страшни ножове над главите си, а циганките развяваха големи поли и молеха нашия народ за помощ. Нашите мъже веднага се захванаха да разтървават циганите, но уния тъй много се наострили един срещу друг и тъй диво размахват ножовете, че трудно можеш да ги удържиш. Човека, дето беше паднал от кокилите в реката, им викаше: Абе, на какво прилича това в тия съвременни времена? Но уния хиче не го чуваха, ами почнаха да разрушават каруците. Ритли и щитове се пръскаха наоколо и нашия народ поотстъпи назад, за да не бъде засегнат. По-старите жени почнаха да викат на по-младите да се дръпнат назад, защото между тях имаше и бременни, и един бог знае какво може да се случи. Добре, ама то бременно, но любопитно, не ще да отстъпи назад. Циганите се мушкат между нашите и пищят: Помогнете, добри хора, ще се изпоколят. И питаха: Кой е тук властта?
за да вземе да ги арестува всичките, че за едно нищо са се хванали за гушите и ще почне да се лее кръв. Е, властта обаче я няма още, та нашите стоеха доста на страна и само с подвиквания се мъчеха да разтърват циганите. Един от тях замахна с брадва и разполови някакъв щит още с първия удар. Към него се втурна мустакат циганин с дълъг нож. Той понакусваше малко, щом стигна до оня с брадвата, замахна с ножа, но нали кусаше. Не може да го улучи. Та ножът мина до сами рамото му. Оле-ле, извика другия, дето не беше засегнат, и се завъртя като пумпал. Доста време така се повъртя, а кога спря, стоя само един миг неподвижно и се запъти стремглав към разпрегнатата каруца. Сега ще ти смачкам корена, закани се циганина и измъкна дишлото от каруцата. Той почна да върти дишлото като града и се запъти с него към една група циганки и деца. Стой, не закачай ми фамилията! Почна да крещи другия и да върти още по-свирепо ножа, а първия запътил се към фамилията му също крещеше. Сега ще ти направя фамилията на трески. И циганор, и дечор, всичкото и се промуше между нашите селени и се изпокри, като че потъна в дън земята. Тогава нашите се понамесиха повечко, издърпаха дървото от ръцете на свирепия циганин и почнаха да се възмущават, че това на нищо не прилича. Циганин, обаче от възмущение, разбира ли? Той постоя, сякаш слушаше какво му говорят нашите, но отведнъж подскочи и пак грабна дишлото. През това време другия с ножа бе вдигнал една ритла и се запъти с нея към противника си. Тук вече нещо ще стане, си казаха нашите, като гледаха как ние двамата пристъпват на стръхнало един срещу друг, мустакатия с ритлата, свирепия с дишлото. Двамата замахнаха едновременно и дърво с дърво се срещнаха. Свирепият беше по-хитър. Той провря дървото между ребрата и ритлата и оне колкото и да дърпаше, не можа да я изтегли. Той се мъчеше да изплаши противника си повече с думи, отколкото с движение, но на противника не му мигаше окото. Щом видяха, че по този начин никой не може да убие другия, двамата се върцнаха внезапно, всеки отнесе своята част от каруцата, та я тури на каруцата си. Запрегнаха конете и пак извадиха своите хладни оръжия, за да се секат. Добре, ама, точно тук пристигна властта. Властта веднага се намеси. И макар че уния продължават да се подвикват, нямаше вече никаква опасност за кръвопролитие. На какво прилича това? Питаше властта и разследваше как се е стигнало до оръжието. Циганите не можаха да обяснят. Тогава от съседните улици и дворища почнаха да прииждат циганките с децата си и една през друга обясняваха, че мъжете се скарали за нищо по пътя и от дума на дума ще ли да се изпотрепят. За наказание, каза властта, отнемаме ви правото да спирате в селото. Живи да сте, Господ да ви поживи, не дейте, почнаха да се молят циганките, но властта е строга. Не даде дума да се издума и изпрати каруците. Циганите се заминаха и по целия път викат недоволно, айде вие живейте, па ние да мреме. Айде живейте вие, па ние да мреме. Нашите жени викат на властта, че било много строго, дето забранила да останат в селото, а властта от своя страна разправя, че е строго, но пък е справедливо и не отстъпва. Нашите видяха как каруците натъпкани с народ се покатериха по баира, минаха билото и на шосето остана да се полюлява и да трепти само малко прах. Тогава всички се обърнаха и един по един се разотидоха по домовете си. И тък му се разотидоха и животът пак почна да намества кокалите си. Пролетните звуци изпълзяха от дубките,
Язовецът си показа муцуната, насекомото почна да хвърка, мъзгата потече по дърветата и тогава нещо, като каза «дзък». И като се вдигна до нама, и като се понесоха викове и клетви, таселенина, дето отново се бе качил на кукилите, падна отново в реката и се върна в селото да види какво се е случило. Пък то, ето какво се беше случило. Докато нашите се струпали край циганите да ги разтървават, да не би да се изпоколят помежду си, циганките и децата минали през цялото село и помели дещо имало по дворовете. Нашите разбраха, че мъжете нито са се карали, нито са се били помежду си, ами са направили само малко театър. Та докато селените гледат театъра, циганките да си свършат спокойно работата. И те я свършили. Или както разправяше тогава оная млада гасеница, дето бръстеше шума в гората, то се лесно пеперуда не става. За да стане човек пеперуда, треба да обръсти цялата гора. Панашите викат на гасеницата. А, ние си нямаме друга работа, ами ще седнем сега да бръстим гората. И не седнаха. А тя бръсти, бръсти, обръсти цялата гора и от цяла гора направи пашкул, поспа в пашкула и се събуди като пеперуда. Но тогава времето вече не бе така хубаво, защото настъпваше лято и имаше суша. Циганска пеперуда играеше за дъжд, подири и вървяха и пееха много циганки и на едно място се биха по най-мъжки начин, но никой не повярва на боя им, макар че много глави тогава бяха пукнати. И времето не повярва на циганите и на пеперудата. И не прати даже една капка дъжд. Чухте разказа «Скитащи театри» от Барутен буквар на Йордан Радичков в изпълнение на Мария Статулова.